Какво става, хора? Аз съм Моби и добре дошъл в новият клип, който ще подсъкаме Brawl Stars. Надявам се да се чувам добре, този път игра с слушалки. Сега ще подсъкам максимум 2 игри и напишете в коментарите, ако искате да продължа. Окей, нека да започнем. В момента моите бролери не са много, имам Шели, Нита, Колт и Барли. Кажете ми с кой да играя сега, според мен най-добра да кажа е Нита, защото повече ми прави, как да кажа, демидж на тези противници. И нека да започнем. Окей. За момента. Сега ако кажете, че тук не мога много тъпо постъпвам, все пак не е игра баш как трябва. Еми, трябва да такувам. Надявам се, по-трябва да се криеш тук, трябва много кръв да взимаш тук. Има са различни модове, разбрах отскоро. Джем Краб. Окей, нека да... Ето я. Момент, трябва да се крия. Чекай, ще се крия малко. Вземете джемовете, бе, хора. Джемовете, бе. Джемовете са важни, бе. Не, ето го. Нареде. Къде? Той е бега. Ето я ще му трепя със сигурност. Какво се прави? Искам да спечеля тази битка, хора. Окей. Сега не знам как се казва това, което се пуска, нали, не знам, апилите ли се казва, ще да я знам. Със сигурност май бъркам, кажете в коментарите. Окей, убихме един, аз ще взема джема, разбира се. Колт, аре, мечката дано да помогне. Аз ще отида при това, при колта, че това си прави кръв тук. Не, аре, де, фак. Не, нищо, поне нита ме уби. Не, леле, ти имат 7 джема, мале, ние имаме 5. Близка не е разликата. Мали, това не знам на кой, ама това доверие нямам. Я ще си пусна тук. За сега ще го наричам Ability. Само това знам. Ма, оле, фак! 10 джема. Мали, те ще ме разкатаят. Не, нямаме никакъв шанс, никакъв шанс. Никакъв шанс, хора. Никакъв шанс, мисъл. Аз тук не съм някакъв професионалист. Е, минус 3. Няма нищо. Кажете дали игра добре, кажете как да постъпвам, защото все пак не е игра толкова перфектно. И кое трябва да се прави, неща, така нататък. Добре, сега ще се опитам да намерим. Взимайте джамовете, приятели. Али, това се е кашонирал там. Ей, нита ли бе, брат? Нита ли бе? Е, ще му отрепя, няма избор. Но, окей, те за сега има 4 джама, ние имаме 0. Много добре се движим. Така, аре бе, поко... Мога да хвана това иначе. Цакта ако хвана човек. Айде, аре бе. Веднага се крият като някакви мишки. Бе, аз ще се крия повече, че. Ма не трябва и камъни да вземе. Ние па нова камъни имаме. А, аз ще ги взема. Ма той... Оф, майко, нямам думи. Аре бе, давай. Ако вземе някой десетия джем, направо бих погодил. Взимай джемовете, бе. Аре ще ти помогна, не ме яде. Мали, мали, и аз ще си пусна са. Взимам камъните и не ми пука врата. Каквото ще и да става. Аре бе, покол, аре бе! Yes! Имаме 5 джема, те имат вече 10. Так му като започна да говоря. Не, давай бе, давай, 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 аре, лата бе, хора, тука помагайте бе.
Пускай, бе. Отиде, отиде. Аре, бе. Оф. Кога правим хора все пак? Не, добре играх този път, честно казвам. Окей, хора, аре, една последна игра. И напишете в коментарите, ако искате да продължа или ще излезне някаква анкета, по-добре анкета ще направя. Аре, поне тази игра да спечелим, бе, хора. Дай, дай, браво, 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 браво. Добре! Добре, добре, много добре даже. Много добре се движим за сега. Потреба да се крия, аз много тъпо така игра. Аз взема тия два джамара. Леко, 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 оли, бати демиджа. Взеха тука 5 камъка. Това е за сега много лошо. Мали. Мали, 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 нямам думи, не, мале! Дай, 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 дай. Пускавам пилитето. Аре, бе, трябва ми кръв. Ау, да, ние водиме, yes. На вас случвало ли се сега да се бъркате от броверите някой друг? О, да, тръгвайте назад, бе, назад, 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 назад. Еле, хора, един. Аз ще го взема. Аре, бе, Blue Team. Елате на... Бе, крите се, бе, хора, не... Йес! Дай си моите камъните! Мале, тази игра е много яка, хора! Точно тази! Йес! Победихме! 16 камъка! На 0! Мале, бати обрат! Много съм доволен, много съм доволен от тази игра! Дальше може да отворим тук някакъв бокс. А, ще може да отворим някакъв нормален. Добре, да видим кой ще ми не изпадне. 16 coins, 7 такива, PowerPoint-а и за code. Окей, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, ударете по един мощен лайк в подкрепа. Също така, абонирайте се за моя канал долу в описанието. Натиснете и камбанката, за да получавате известия, когато кача нов клип. Последвайте ме в Instagram, Twitter и Facebook. Аз съм Боби и както винаги, в следващото видео, peace!